Thank you.
надливо. Но ужал не изгледа на окел. Вижте се гледа. Да? А ви даде? Ходим ли на Кидома? А? На Кидома? На Кидинтето. Да? На Кидинтето. Да, да. На Цители. Ну, на Кидинтето, не си видим така. Ами не бива се. Не, не. Ако се качим горе на Сантос, че ни измързва мътето. А може и Сантос ще огрее горе, ама догоре. А па како съм гавен го видов? А? Да. Да. И езерто. И до езерто бъдем. А вика па нас не гъндодим. На тази сме. И запущиме тук, какво откази с това? А тук, че спаднем на Апенце, бе. Да, да. И от това може на късен бавен си. Да. Да. И на това, как ти кажеш там. Хинвил ли? Не. Хери Сао ли, как се вика? Да. Там да пофет. Ако сте гладни, ако сега да правим пауза, тъга за юг не е близо. Така ли? Тъга за юг не е близо, ако сте заедени. Ама за един че трябва? А найде? Ти го найдеш ли? Офлавил. Ще го найдеш ли то? Ако влезем офлавил, ще го найдем, да. Найде оди. Ако сега ти да може ти и там да личим. Ако сте директно с Азербинта, това им директно Винтерто. Не, може да ручим, шо ето. Близо до Банхопа. Така че сте да. На Банхопа, другите става на Банхопа. Да. Еме, Марк, чо да ми я напър тогаш. Okay. До Флавил, после до Флавил ти ти преземиш. Да? До Флавил, я возам по спината. Thank you.